С акция под прозорците на властта в София десетки изразиха недоволство от финансовото състояние на българите. Протестиращи в Шумен настояваха за оставка на правителството, а във Варна се обявиха срещу високите цени на горивата. Срещу ниските пенсии и заплати и за нова програма за икономическо развитие се обявиха протестиращите пред Министерския съвет. Държавата е недофинансирана, болниците фалират. Горе на макро ниво, казваме, цифрите са розови, но надолу всичко е недоплатено. Ние пенсионерите сме на последното стъпало. Държавата отделя много малко средства и не мисли за нас. 200 лева те могат ли да живеят с тия? Закуската им не е само 200 лева. Това ми стига само за лекарствата. Ние как да живееме? Съд за виновниците! Организаторите на протеста настояват и за национален референдум, който да реши дали да се премахнат партийните субсидии. Цинично е държава, в която пенсионерите получават 160 евро, да се раздават 44 милиона лева държавни субсидии за партиите. Ако толкова харесват Бойко, ако толкова харесват Корнелия, нека членовете да финансират партиите. Протестната акция затвори за минути движението пред правителствената сграда. Да живее България! Искам ново правителство! Протестно автошествие премина по улиците на Варна. Освен срещу високите цени на горивата и срещу вдигането на данъците за колите, стотиците недоволни се обявиха в подкрепа на майките на деца с увреждания. Гражданското недоволство вече взима връх. Не е нормално това.